бих казала, че будният тинейджър, той от това да знае, да иска да знае и да прави неща, е много по-лесно да се намери в компания, в група с хора, които са неподходящи. Но това е заради желанието му бързо да порасне, желанието му да се запознае с неща, които едва ли не са малко непозволени за неговата възраст, ако мога така да кажа, но това в никакъв случай не прави човека лош. Просто тук трябва да се получи ето тази добра комуникация между родителите и между тинейджърите, защото понякога тинейджърите остават с впечатлението, че родителите им не само, че не ги разбират, ами все едно, че те не са били деца, все едно, че не са били тинейджери, все едно, че не знаят въобще за какво става въпрос, че не са изпитвали тези емоции. Нали? А това е малко лицемерно, защото в крайна сметка истината е друга. Истината е, че всъщност ние всички сме били тинейджери. Разбира се, всеки е минал по различен път, начин, интензивност,